Здравейте, аз съм... Здравейте, драги зрители, аз съм Марк 1493, а той е Лаймов 1394. Здравейте! Бяхме, както знаете в предишните епизоди, че пречкосвахме кораба. Ами за сега се справяме доста добре. Всички на тази палуба и долната са обезвредени. Са на горната също обезвредрихме няколко хора, обаче не повече от 3 човека. Докато не бяхме на видео. Те бяха за случайност, бяха толкова на тази горната палуба. И всъщност ли стрели? Чакай после. Ауч! Ауч! Виж, чива? Къде? Защо? Къде изчезна това, бе? Тук съм отдолу, събирам нещата. Не ти. Ого, събрал съм мъцки много стрели. Откъде, бе? Ела да ти покажа. Охо, там видях един. Накоснам да го целя. Я ми дай. Ела тук, при палубата тая. Чакай, само искам тук често да ги видя. Аз, да. Айде вземи ги, защото аз нямам място. Факли. Хляб. Охо! Да, Добре. Добре. Охо! Синя раница! Супер! Ес! Забрани такова. Какво? Забрани. Ага. Дама панталонки, златни такова. Добре, и дай ми каска. една раница. Синя да ми дай. Добре. Ти ще ми дадеш ли стрелите или? Да, ето ти ги. 64. 64! Да, тук ги събрах. По 16. Сега ме прикривай, докато си сложат нещата. Добре, това тук. Но проблемът ти аз слагам някои неща. Давай. Окей. Добре, така. Аз слагам. Я чакай. Добре, бенче, айде. Чакай от така. Добре. Аз се качвам по едното, а ти по другото. Даде. От тази страна няма никой. Айде. Да? Ти оттам, аз от тук. От тази страна има един дама. Капитан. Чакай, остави го! Искам аз да го убия. Мага! Ама той вече ме погна. Това доста кръв, бе! Ауч. Той се чуди кой да бие. Дай да го спуснем долу, малко на по-широко. Отиваме. Къде? Ау! При мен! Знам, видях го. А къде е дама човека? Два са! Не, един е, просто ми е лагнал. Не! Два са! Не, два! Прави си клонинги! Да! Ето! Той не видим. Клонинга сега го отна... Кодвата е той! Сега ще разберем. Ауч, аз скоро ще умря. Тъпа се! Малък провал, но ще успее. Не ми пука, аз отивам натам. Ако ще с години да пътувам, отивам. Там бяха наистина много хубави неща. И отивам да ги взема и ще му го върна тъпката на този пират. Добре, как ме уби от голямо разстояние? Вие видяхте, зрители, от какво разстояние той ме уби? Сигурно е лагано да се знае. Уоу. Направи такова. Лодки. Явно това ще е за днес. И... Не за днес, а за сега. За сега да. И... Край. край.